Чакам Орхан да вземе едни части за колата тук пред един сервис, след което се прибираме. Не съм вярвала, че ще го кажа, но молът ме умори. До сега бяхме в мола, тъй като, в смисъл, той беше на работа, аз бях в мола, защото се опитвам да напълня адвент календара на Сиан с някакви неща. Умори ме тоя мол и това си. Умори ме, казвам ви го най-откровено. Взехме доста неща за адвент календара на Сиан, като използвам кутия на Сефора от минал адвент календар Коледен Нейм. Много харесвам този, който е от 2020 година, защото той е като къщичка с много хуй чекмедженца. Естествено, чекмедженцата са манички. Но там, където има по-големи предмети, има и дребни предмети, но там, където има по-големи предмети, ще има бележка. И на бележката ще пише аз да му дам подаръка съответно. Не мога да ви кажа какво съм купила за него, но пък ще гледам да снимам всеки Божи ден какво вади той от календара от 1 декември до 25 включително. Така. Кой ме пита в лично съобщение какво стана с палтото, с късаното палто? Ами разбрахме се с мама, че като начало ще го зашия на ръка внимателно с прозрачен конец, но тъй като при зашиването, тъй като подплатата много се разнищила, трябва да я събера още повече, т.е. ще стесня подплатата още повече и шанса веднага да се скъса е много голям. Но надявам се за празниците да се видим с мама и тя измислила начин да вмъкне триъгълно парче или ромбовидно парче в подплатата, там по шева, за да може да разшири подплатата и да го зашие на хубава машина или да ми даде такава игла. Не знам, ще видим, ще разберем. Но аз още не съм зашила на ръка палтото. И това се оказа, знаете ли, хич не е лоша тактика за кисел тинейджър, защото той, като се влюби в нещо, отказва да носи друго нещо. И на мен ми беше никнало на пъпа това палто. Така той си носи многото други яките и палта, които има. И разнообразява малко, защото иначе... Иска и барет да си прибера изсушените шипки в една от тези консервни кутии, които ви казах, че облепям с фолио. Това са консервни кутии от едни такива сладки порички, които сега много обичат, често хапва, и всички консервни кутии отиват за... Ето виждате ли, тук са чайове на Орхан, примерно. Това е един кенийски черен чай, който пие с подправки и с малко мляко. Мисля, този много хубаво се получава. Между другото, неговите подправки... Ето това са. Ти и масала и са страшно вкусни. И когато си направи чая по този начин, ухая точно на Pumpkin Spice Latte от Starbucks. Така че, да, но са купувани от Кения. Той миналата година, януари месец, беше командировка там. И там донесе доста неща. Та, шипките. Шипките, бера шипките. Алекса, volume down! Извинете, ама Алекса се надвиква с мен. Та шипчетите, бера ги. Слагам ги на превасна прозорец в ето тези алуминиеви тарелки за скара. Виждате ли, аз ще ги пазя на над 4 години са моите. Когато хубаво изсъхнат, станат твърдички или пък се усещат кухи, махаме ми дръжчиците. Оп! И ги слагам вътре в тези консервни кутии, които съм си облепила. Както виждате, бурканчета имам. Ето, например, в тази консервна кутия ми е салвията. Че мислех да си правя чай от салви и после сетих, че имам всъщност чайче от DM адвент календара. Да, ето така. Салвия отглеждам 3 или 4 вида. Страшно я обичам. Обичам я и прясна, обичам я и сушена, обичам я запалена, обичам я на чай, обичам я всякак. И така, сега ще си прибера шипчетите и се понасяме по задачи за деня. И ето как през декември месец ще идват при вас всички пратки. Малко ви издавам, но тази визия, току-що снимах сега, около мен е кочина, залавям се с оправянето и надявам се визията да ви хареса. В нея са включени повечето ми козметични грим продукти, които съм придобила напоследък последните две седмици. Това е.
Сега ви показвам едни нетипични придобивки. Сигурна съм, че никой друг не ви показва това, освен ако не е специализиран канал за плетива и за прежди. Последните ми придобивки под формата на прежди от Креатива. Отново ще оставя всички координати и линкове към този невероятен магазин за прежди. Вижте какво си набрах аз. Едни невероятни бебета, които обожавам. Това са нови цветове от тези облачета. Това е Drops Brushed Alpaca Silk в един цвят. Ето, алпака и коприна. Изключително финна нишка, много лека прежда. Още не знам да ви виждате. Просто невероятно. Целият ми плик е пълен с... Само погледнете какви цветове са. Два цвята синьо. Мога ли аз да устоя на синьото? Кажете ми. Мога ли да устоя на синьото? Отделно притежавам кълбета от още два цвята вкъщи. И ето този пуловер. Ето този пуловер е от тази прежда изплетен. Той е изключително лекичък. Много, много лек. Право е като облаче. Тук са два различни цвята. Тези, които аз имам. Едно морско синьо-зелено и едно прекрасно тютюнево-жълто. Обожавам го. В следващите кадри ще ви сложа и как стои на модел този пуловер, който е с ръкав някъде до тук. Как се води това? 7-8. Ето го и този пуловер от прежда, за която ви обяснявам. Това е пуловер 115-120 грама. Съвсем сериозно. Това е пуловер в S размер, който и за M може да служи. Просто е кропнат, т.е. отрязан е по-късичък, но такъв е и модела. И е от невероятна алпака. Следващата прежда, която си взех, е ето тази Andes. Отново е на Drops, същия бранд като преждата, която преди малко ви показах. Само, че тук имаме една много обемна прежда, изключително лека. В същото време има едно прекрасно падане на плетивото. И е от прекрасен бленд, мека вълна с алпака. Жестока е, като аз си взех три цвята и те са почти изплетени. Едно е такова снежно-бяло, това прекрасно салвия-зелено, влюбена съм в салвия-зеленото, и едно бледо-лавандулово, като тук имам един полузавършен пуловер, който не знам колко ще видите вие как изглежда, но е истинско облаче, пухкаво, само че едро, с плетеници ще бъде, отново ще бъде по-късо в така тенденциите на този сезон. Въобще, не знам, нямам търпение да ви го завърша. Съвсем скоро ще, както се казва на жаргон на плетачите, ще засека ръкавите. Те от тук ще продължават раглан ръкави, т.е. трапецовидно се отделя ръкава от тялото и ще продължи надолу самия пуловер. Много е хубав, като ето това е градацията на цветовете. Не знам дали виждате. Откакто Lush няма социални мрежи, имам чувство, че хората малко ги позабравиха. Не и аз. Обичам ги, продължавам да си ги ползвам. Влязох, за да взема на Сиян няколко неща, с които да попълня адвент календара му. И естествено взех неща и за себе си. Като в случая тук има нещо за Сиян, което е просто по-голямо и не може да се хване в адвент календара му. Така че няма да ви го показвам. Новите неща ще ги видите, когато излязат от адвент календара. Взех си Султана of Soap. Обожавам го този... Обожавам го с италианска луга е и е с стафиди вътре, с ядки. Изключително елегантно почиства кожата. За някои хора е малко по-изсушаващ. На мен обаче ми е идеален. Обожавам деликатния му луксозен аромат. И тази пяна, финна, но плътна пяна, която прави, много го обичам. И сега нещо, което използвам страшно често и страшно така в големи количества. Това е Witchy Magic Muscle, масажното масло за тяло, което е с едни адуки бобчета, които може да съберете, когато паднат от масажното барче, и да ги засадите. Пък да им измислите друга функция. Ето как изглежда масажното масло. Мирише много силно. Ние вкъщи обичаме тази миризма на църква, на тамян, на евкалипт, на бабешки билки, на бабешки рецепти. Обаче изключително силно. Някой път просто вечер, когато се намажа с него след баня на влажна кожа, задължително на влажна кожа,
Искам да ви кажа, че около мен не се стои, но аромат, който аз и Сян обожаваме. Така че, ох, продължавам да си го мириша. Много го обичам. Значи, тези бобчета, в момента, в който леко се поразкрият, те служат като допълнителен масажор за уморени мускули, за крампи, за... Има леко загряващо действие, съвсем леко, повърхностно и прави кожата невероятно, невероятно гладка със своя бленд от масла. Много съм говорила за него, имам го и в хайлайтс в... Миглите ми се блъснаха в очилата. Имам го и в хайлайтс в Instagram, така че вижте го там. За съжаление не мога да ви покажа какво още съм взела от Lush. Продължавам с другите покупки. Когато се разхождахме в мол с Орхан, влязох в Пепко, защото исках да си изберем чаши с Орхан, които са малко по-големи от стандартните чаши за чай. Аз си взех тази коледна чаша, която много ми харесва. Единствено една идея по-тежка. Той си взе една друга чаша, която си е при него, ползва си. Тя е с едно такова... Еленче е нарисувано на нея, трапецовидна е формата и отдолу има коркова поставка, която всъщност става и за запушалка. И много хубаво, той си я хареса, той си избра, тя е още по-тежка, тази си ми харесва на мен. Да, както казах, можем да си сервираме семейната супа в нея, когато имаме гости. Също така исках да взема и нещо, което да използвам за идеи за декорация. Само че то времето минава, Коледа настъпва, не знам дали някой ще иска да види някакви идеи за декорация тип направи си сам. Аз просто нямах никакво такова клонче, вие можете да си купите също или пък да използвате някое свое старо. Да, ще ви покажа какво можем да направим в него. Искам да направя една кашпа, която е с имитация от кора на бреза, все едно облицована и се прави много лесно, почти с подръчни материали, така че мисля да ви направя и аз едно такова направи си сам видео с Сиан, защото ние сме много по тези идеи и мисля, че вече ви е станало ясно. Та така, клончето дойде смачкано, ето така при него бяха прибрани клончетата, но вие можете да си ги разпукнете колкото желаете. Мерише лошо и фърчат разни пухчета из него и така. Съжалявам, че го купих, но пък ще ми свърши идеална работа, ако ви снимам видеото. От магазина House, не знам дали се хваща на камерата, купих този адвент календар, който е много-много сладък. Той е за племенницата ми. В момента е 1 декември, когато ви снимам това видео. Не знам кога ще я видя всъщност, за да я го дам, но беше импулсивна покупка. Тя е на 2 години и малко. Ето какво съдържа календара. Идеално е за нея. В момента е започнала да се кичи, очила да носи, чанта дамска да се фръцка с нея, пръстени разни да кичи. Има скрънчета с еленски рога, панделки, герданчета, фибички, пръстенчета. Мисля, че е много-много сладък подарък. 35-6 лева беше, ако не се лъжа. Сега ще ви кажа точно колко е. Айде бе, 36 лева, 35,99. Трябваше да купя нещо от DM за Сиан, което отново няма да ви покажа. Просто когато се появи в календара, ще ви кажа, че е било то. И ви го снимам съответно. Но видях този невероятен сет от... Neutrogena, с линия, която много харесвам, като аз съм използвала аквагела хидратиращия и тук в този сет за 35 лева всъщност ни се предлагат цялата хидратираща серия с хиалуронова киселина и с успокояващ ефект, като имаме крема, богатия хидратиращ нощен крем и това е мицеларната вода с тройно действие. Сега ще го отворя, всъщност не съм го отваряла, само съм махнала найлоновата опаковка. Отзад имате състава и какви са продуктите. Както казах, 35 лева, мисля, че не бъркам. Водно непромокаемо е това несесерче. Да, ето, пълноразмерен продукт. Кеф, такъв фен съм на мицеларните води, че хората, които ме познават от Instagram, знаят хартия, която ще използвам за пратки. Ето го... гел маската или богатият нощен крем също, който може да бъде използван както като маска, така и като грижа нощна постоянна и водния гел, който обожавам и който ще видите в празни опаковки съвсем скоро, само да се наканя да ви снимам купчината от празни опаковки в видео. Направих поръчка от Sinsay, тъй като тези костюми, този и още един, който ще видите след малко, излизаха на обща стойност от 50 и няколко лева, сакото с панталона, отделно се предлагаха. Не знам защо, на камера се вижда
ужасно. Всъщност не е толкова ужасен костюма. Изработката му не е хубава. Тъничък е. Имитация на лен в розово-натуралната гама. Е, харесва ми ръкава удължение. Тук с една интересна цепка. Сакото е мъжки силует. Една идея по провъгълно. Не е толкова вталено. С едно копче, но от вътрешната страна има още едно вътрешно копче. Много професионално ви показвам, виждате ли. Значи искам да ви кажа, че зашитите копчета просто все едно никога не са били зашивали. Искат да си ходят. Така че веднага ще трябва да ги презашия. Ето го. Ето го. Сакото не е изгладено, защото ще ги прибирам. Исках някакви евтини дрехи, докато съм все още по-пълна, тъй като съм в някакъв процес на редуциране на теглото, които не са много скъпи и... които ще нося. Панталона е много хубав, между другото. За съжаление не можете да го видите, ще гледам сивия да ви го покажа. Панталона е с прав силует, с широк крачо и с ръб. Много ми допада. Ето го как стои. Не знам в цялата тая кочина дали се ориентирате, но да. Ето така стои. По-свободен силует за хора като мен. Аз също така нося и постоянно един метален корсет, който реално обезмисля кройката на дрехите в средната част на торса ми. Тази рокля, която на камера се вижда доста по-светла, всъщност е едно хубаво такова черен шоколад кафяво. Си купих от Синсей, докато бяхме в мола. Просто минах, хареса ми, мисля, че беше даже на манекен. Ето я. Тя е едновременно по-ежедневна и елегантна. В същото време аз възнамерявам да я нося с бинки и пълто. Нещо такова. Знам. Поръчката пък от Бершка от Черния петък току-що дойде. Сиян беше полудял по тази риза, която се води връх на риза. Сещате се от този леко ватиран плат. Отдолу е само с подплата. От Бершка е черно-бяла. Аз много настоявах да си вземе в кафяво и бяло варианта, но не. И така. Това си е негов избор. Той си чакаше да си я намалят и я поръчахме съответно. Какво да правим? За себе си обаче взех този оверсайзд свитчер, да, не знам. Много ми хареса, просто това са моите цветове, моята кройка. Често ме виждате в този модел точно облечена аз. Също така имаше към него долна част, която беше изчерпана. За всичко, което намеря линкове, ще ви сложа отдолу. И последното нещо, което пристигна от Бершка, всъщност са две неща и пак са за мен. Те са този сет. Ето, долна част, горна част, шоколад и зелено. Явно това са си моите цветове в момента. Не, аз не се научих да правя нито интро, нито аутро, но трябва да се случи вече и това нещо. Затова сега правя някакво импровизирано аутро. Започвам да пържа мекици и си спрях абсорбатора, за да ви кажа да се абонирате за канала ми, да си пуснете всякакви звънчета и камбанки, защото нищо, че съм на 40 години и с бели коси. Вярвайте ми, имам какво да ви кажа. И не бива да изпускате нито едно видео от Баба Вигалка. Айде!